Абе, нашия собственик Джуджа ли е? Да, ма, Джуджа, ама целият апартамент негов. Ние сега какво ще направим? Заради твоята тъпа глава останахме на улицата. Ама не се притесняй, ма. Сега ще оправим нещата. Тръгвай зад мене. Ние вече тук в мазето ли ще спим? Ти какво си мислиш, ма? Като ме хвърляш вънка, аз къде спам мислиш? Я виж колко е хубаво тук, чисто, паяше, немаеше, няма. И плюс той е много топло. Ти реме лицето, ма. Ади, елай тук направи мястото, че да спим с тебе заедно. Абе, Джуджето от тебе поемаш. Много туалетата ми води, ма. Аз се отиваме там да пикая. Добре? Тоест нещо май върти. Сега ще го фана. Тая жена е много проста, пак я излага. Тук има малко питие да си го изпия. Не стига, за тебе останахме на улицата, ти се мислиш да пиеш. Ама чакай малко, ма. Сега се обадих на баща, след 20-30 минути идват да ме прибират. Сега нас няма да приберат, мене ще приберат, ти ще останеш на улицата. Сега те отрепих.